Номер 2 гласа. Тук е 12, тук е 13. Ето 4. Не подкрепям никого, имаме 3. Сега Ще проверя. 18. Едно. Нека да ги изпусна сега и вие броите по това, по кой колко. Тук иска да преброиме тия. По партии искам да кажа, ти брой сега тук, че пожуваш като преброиш, примерно, това и кажи на 2. 54. Номер 7, 2. Така. И се осмисля. 26, 2. 8.